Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Вирус, мерки, ваксини. Тук е министър Костадин Ангелов. Критика от ляво. Явор Божанков от БСП също е тук. Хаос и ред вчера и утре. Иван Кръстев е в студиото. Светът на новините с нас и новият генерален директор на БТА Кирил Вълчев. Петър и планината. Поглед от високо с Анита Миланова. Как да съживим демокрацията? Интервю в две части с британския социолог Колин Крауч. В началото вижте само кратък откъс. Наричаме демокрацията крехка. Гради се трудно. И изисква усърден труд от много, много хора. Въобще много ще чуете за демокрацията, ако останете днес с Панорама. Професор Костадин Ангелов, министър на здравеопазването. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря за поканата. Вчера казахте, че държите епидемията на каишка. Да не е ли малко рано да се хвалите? Не мисля, че се хвалим. Това е реалната оценка на ситуацията, която е видима от числата. Нашата заболяемост е на 27-мо място в Европейския съюз. Смъртността ни е на 11-то място. Ние сме доволни от постигнатите резултати. И това не е емоция. Това ни дава увереността да започнем да разхлабваме мерките постепенно. И считаме, че това е правилният път. Да, да, смъртността още е много висока, пропорционално на населението, което поражда въпроса дали не ви убягва част от пандемията. Не може да я хванете. Аз не мисля, че не убягва част от пандемията, защото, както ви казах, числата говорят за това. Да се върнем на времето, когато бях предния път при вас, тогава бяхме на едно от водещите места по смъртност. Сега сме на почти от средните места в Европейския съюз. За нас това е едно постижение и то се дължи на усилията на изключително много български лекари и сестри, за да стигнем до това място. А има ли вече в България от другите нови варианти на коронавируса, южноафрикански и бразилски? В момента в България вече доказаните случаи са 33. На кой? На британския вирус. Предната седмица бяха 8. Доказахме още 25 такива случаи. А южноафрикански... Все още не сме доказали... Нямате доказан, не сме както доказали и бразилски. Такъв вирус. А тези 33, това хора свързани с пътувания до Великобритания ли са? Или вече намирате хора без връзка с Британия? Намираме хора без връзка с Британия от доказаните случаи в Националния център по заразни и паразитни болести. Това означава, че този вариант на вируса вече циркулира свободно в България и е въпрос на време да получи предимство. Точно така. Именно за това сме много внимателни в преценката си, кои мерки заслужава да бъдат отпуснати и кои да продължаваме да ги държим. За това правим отпускането на мерките с стъпки през 14 дни, като през тези дни правим реална оценка на ситуацията. Тук също ни помагат и антигенните тестове. Вие знаете, че ние приравнихме антигенните тестове тогава, когато вземаме решение дали един човек има това заболяване при изразени клинични симптоми. Тестваме таргетни групи и по този начин разбираме какво е състоянието на големи групи от обществото. Например, българските учители. А от тестовете, които провеждаме при тях, ние всъщност разбираме, че една много голяма част от тях са отрицателни. Тоест много малък процент, 0,02% от изследваните тестове са положителни. Това на нас ни дава изключително голямо спокойствие към момента, но не ни дава право да вземаме прибързани емоционални решения. За това ли ви харесва толкова много да играете хардлайнера на мерките? Това някаква особена роля ли е, която вие си избрахте от името на лекарите, за да създадете видимост, че заразата продължава да върлува в България? Не играе роли. Това е категорично моето решение като лекар, защото то е резултат от клетвите, които съм полагал. Едната е Хипократовата клетва, другата е клетвата ми в парламента. Във всичките си действия трябва да се ръководя от интересите на хората. Така че решенията, които вземаме, са основани на разум, на наука и на натрупания до момента практически опит в света.
Но разбирате ли ресторантьорите и другите затворени браншове, които не просто губят хляба си, а някои от тях взеха много сериозни мерки, за да осигурят безопасност и сега покрай сухото, гори и суровото? Разбирам ги, разбирам всички притеснения на тези хора, на ресторантьорите, на барманите, на сервитьорите, на управителите на заведенията. Да, наистина, те взеха много мерки, но най-важната от всички мерки е да запазим живота и здравето на хората. Не съм готов, господин Василев, при тези 33 случая на новият вид на този вирус, британският, в България, ние да започнем отново да губим човешки животи и да се върнем на онези места, които бяхме. Нека да вземем пример с Израел. Допреди няколко седмици Израел беше за пример в света като брой вакцинирани, като брой на случаите заболели в лечебните заведения. Вижте какво става последната седмица. Имат по 8000 случая на ден. 1000 са в интензивните структури. Не можем да си позволим такова действие. Да, не, но въпросът е не какво правите, а как го правите. Изразявате ли уважение към тези хора и към тяхната жертва, защото Ицо Хазарта ви обвини точно в това, в бездушие, като че ли? Разбира се, че изразявам уважение към тях и то много ясно съм го показал. Аз съм поканил всички техни представители на среща. Проведохме няколко такива срещи. Те си изказаха своите мнения. Ние взехме решения. Аз казах, че възможността да бъдат отворени българските заведения не може да стане преди 18 февруари. Тази дата за тях не беше удовлетворяваща и затова решихме да стане от 1 март. Те настояваха да бъде от 1 февруари. Но нямаше как да пуснем толкова много сектори, изведнъж да върнем всички хора в живота, защото ако започне да нараства заболеемостта, тя ще достигне такива размери, че ние тогава ще изтървем каишката, за която говорих преди няколко дни на брифинга. По отношение на Ицо Хазарта, аз считам, че той вече повече от всички разбира основанията, които влагам аз по отношение на мерките. Ние се разменихме с него SMS-и, където изразих желанието си за среща. От неговият отговор аз разбрах, че той е един изключително добър български творец и изключително стойностен човек. И ще се срещате ли? Аз ви казах, че имаме кореспонденция и там сме уточнили позициите си. Сега, да изясним най-важния въпрос в момента с последното място за ваксини. Защо България не поръча повече РНК ваксини и не си запълни квотата от 1,5%, 1,55% от РНК ваксини, които изглеждаха много перспективни в през зимата? Да, нека да изясним този въпрос, защото остава някакво съмнение и се насаждат различни тези, които са неверни. Когато говорим за вид ваксина, ние сме стъпили отново на числа и на изследвания, които са направени от нашите експерти. Първо, ние започнахме с една отправна позиция, която е какво е настроението в българското общество, готовността му за вакциниране. Според изследването, което направихме, 37% от българските граждани изразиха готовност да бъдат вакцинирани. Това на национално ниво прави някъде около 40% по 7 милиона български граждани. Това са около 2,83 милиона българи. Тогава ние взехме следното решение. Да имаме по 3 милиона от всеки вид ваксина, да могат да бъдат вакцинирани по 3 милиона български граждани. Тоест, всеки един от тези хора, който иска да бъде вакциниран, да може да си избере вида ваксина, с която това да се случи. По отношение на класацията, за която говорите, вакцинирането категорично не е надбягване, а е много дълъг маратон. И как бягаш в самото начало, няма никакво значение. Да, в самото начало, когато започнаха с регистрацията на ваксините, цяла Европа заложи на Оксфордската ваксина, тъй като през август
тя вече имаше договор, който е сключен с Европейската комисия и очакваните доставки бяха в края на годината през ноември и декември. Но това не се случи. Както не се случиха много други неща, които бяха договорени или оговорени с някакъв вид документи между страните членки и между фирмите производители. Да, тя получи одобрението днес след така престрелки с Европейската комисия. Тези престрелки, както и въпросите от Германия за границата 65 години, ще се отразят ли на българската вакцинация? Не. Нямаме никакъв повод за притеснения по отношение на вакцинацията на територията на България. Ние сме заложили на трите вида ваксини, заложили сме тяхното пристигане в България да стане синхронно тогава, когато бъдат регистрирани, защото ние имахме предварително данни кога ще бъдат регистрирани тези ваксини в Европейския съюз, съгласно движението на проучванията, третите фази, подадените документи в Европейската агенция по лекарствата. И сега вече през февруари българските граждани ще могат да избират от коя ваксина да вземат информирано решение. Нещо, за което аз винаги съм настоявал. Наистина искам българите да бъдат най-информираните граждани. Да, но каква полза, ако имам 18 милиона ваксини до края на годината, ако сега е важно да се спасят повече животи? Ние спасихме повече животи с мерките, господин Василев. Вие виждате къде се намира в момента България. И това са неоспорими резултати. Затова ви казах, много е важно ваксините да дойдат в времето, тогава, когато българите са преведени през тази криза, успешно и са стигнали здрави до ваксината. Именно за това повтарях едно мое мото вече. Стана, че аз наистина искам българските граждани да са здрави, не да са излекувани, за да стигнат здрави до ваксината и след това, благодарение на нея, да победим това заболяване. Как ще вакцинирате стотици хиляди души, айде поне стотина хиляди души от изборните администрации с това темпо, през февруари и март? Имаме готовността това да се случи. Днес осъществихме комуникация заедно с представители на Централната избирателна комисия и там се взе решение. В сряда аз ще внеса предложение в Министерския съвет, където да бъде коригиран първата версия на вакцинационният план, така че в трета фаза да бъдат включени всички представители на секционните избирателни комисии, районните избирателни комисии, Централната избирателна комисия, които желаят да бъдат вакцинирани. Те не са стотици хиляди, те са по-малко, някъде около 80 хиляди са всичките. Знаете, че изборният закон беше променен. Състава на изборните комисии може да бъде минимум 3 души, може да бъде и повече, в зависимост от желаещите хора и наличието на хора, които искат да бъдат членове на тия изборни комисии. Освен ваксини, за тези хора ще бъдат осигурени достатъчно количество лични предпазни средства, маски с висока степен на защита, дезинфектанти, разписан е медицинския протокол, върви неговото експертно обсъждане. Няма да имаме човек, който да бъде поставен под риск неговият живот и здраве, което е нашата цел. И още веднъж да повторим категорично това, което казахте. През февруари хората ще могат да избират ваксина. Това ли казвате? Точно така. През февруари кога в България... Февруари? През първата доставка на ваксината, която беше днес получи одобрение в Европейската агенция по лекарствата, по предварителни данни ще стане на 7 февруари. И тя важи и за над 65 годишни. Тази ваксина може да се използва за граждани до 65 годишна възраст, а другата ваксина, която имаме с информационна РНК, първата регистрирана и втората, могат да се използват при граждани над 65 годишна възраст. Ваксината, оксфордската, в момента нямаме достатъчно натрупани данни, които да доказват, че тя е ефективна при хора над 65 годишна възраст. Но приключва много скоро, в рамките на месец-два, едно голямо американско проучване, чието данни могат да обогатят наличната информация и това да промени и да разшири кратката характеристика на продукта. В очакване сме това да се случи. Ще влизате ли в политиката като депутат от ГЕРБ? Министър на здравеопазването съм. Искам да преведем българския народ през тази криза. Тези разговори предстоят. Все още не са водени такива с мен. Добре, благодаря ви за сега.
Да видим БСП. Излезе тази седмица с икономически предложения. Поне две. Явор Божанков, добър вечер. Добър вечер. Сега вече не може да кажете, че правителството харчи малко. Нали така, каквото повтаряхте през пролетта? Въпросът е как харчи. Вижте, спор няма по отношение на естеството на мерките. Ясно е, че трябва да се вакцинираме. Ясно е, че на бизнеса трябва да се помага. Второстепенен въпрос е дали мярката трябва да е 60/40 или 75/25. Големия въпрос е в навременността на мерките, в бързината. И опозицията в лицето на БСП, и работодателски организации отправиха основна критика в навременността на мерките. Ако човек е загубил работата си, ако фирма е фалирала, дали мярката е 70/30 или 80/20, за този човек няма голямо значение. Той вече не може да я използва. А какво предлагате сега точно? За да ви кажа какво предлагаме, първо трябва да изясним естеството на проблема. В Европа мерките достигат до хората за 2-3 седмици. В България още има фирми и хора, които от март месец 2020 очакват своята помощ. Това важи и за здравния аспект на кризата, и за икономическия. Управляващите имаха достатъчно време от първата вълна. България не бе първата държава, засегната от COVID, да се подготвят. Давам конкретен пример. БСП предложихме създаване на икономически щаб, който трябваше да предлага икономически мерки. С цялото ми уважение към министър Ангелов, не може здравни експерти да определят кой икономически сектор е приоритетен и кой не. Но тази управленска слабост ни доведе до положението в момента да виждаме точно това. И как по цял свят определят здравните експерти, кое е? В Япония, например, те са направили точно разписание, тъкмо здравните експерти. Навсякъде има икономическа политика, тук такава липсва. Представете си какво означава, давам пример с моя изборен район, Велико Търново, за туристически град, който разчита на ресторанти и на хотели, да чуят от собственото си управление, че те не са приоритет, те не са много важни. Всъщност, естествено, тези хора излизат на протест. Те не излизат на протест, защото искат да рискуват живота и здравето си. Те излизат, защото няма друг избор. Защото няма икономическа политика по времето на COVID и щаб, който да определя тези мерки. Само кратко и ще продължим кратка реплика, моля. Господин Божанков, давате ли си сметка, че благодарение на цялостната ни политика, която водим в сектор здравеопазване, в момента имате възможност да говорите за икономически мерки, а днес не обсъждаме здравни проблеми, липса на легла в болниците. Това е благодарение на цялостната политика на правителството в този сектор. Сега можем да говорим вече за това. Ако това го бях прочел в някой вестник, би го приел. Но аз лично на гърба си изпитах хаоса на здравната система при първата вълна със своя болен баща. Знам какво е да те изхвърлят от държавна болница. Частна болница да не те приеме, защото идваш от отделение с COVID. Видях хора, които страдаха от липса на кислород. Видях цялото безредие на здравната система от първо лице единствено число. Затова високопарните слова и заучените фрази не са съвсем уместни за този момент. Нека продължа по отношение на мерките. Причината правителството да не се справи оптимално, пак казвам оптимално в тази ситуация, са краткосрочните мерки, които те не приеха, но и системни управленски дефицити на трите кабинета на Борисов. Какво имам предвид? Като парламентарист, две големи групи проблеми, които влошиха COVID-пандемията. Надявам се, никой няма съмнение, че проблемите в здравната система, проблемите в сектор отпадъци и другите сектори не са предизвикани от COVID. COVID просто ги направи очевидни. Чакайте да изясним въпроса. Вие към какво имате претенция? Към здравните мерки, което казахте току-що, или към икономическите мерки? Говорят за БСП, не вие конкретно. Аз започнах сектор по сектор. Цялостната политика, дългосрочната политика на правителството и краткосрочните мерки по време на пандемията. Няма как помощите за бизнеса, за работодатели и работници да стигнат на време, когато в България, например, отсъства електронно управление. Давам пример с една Естония. При въвеждането на електронно управление администрацията намалява с 50%. България, три мандата на Борисов, 2 милиарда инвестиции по-късно, електронно управление няма. Администрацията не е намаляла с половин човек. А насреща имаме преди избори увеличаване на заплатите в държавния сектор.
Това е нелогично, аз по никаква мисля, икономическа логика. Аз мисля, смятам, че предизборната кампания министър, започва... Аз не ви прекъснах, нека да изкажа своята теза. Няма смисъл тук да правим предизборна кампания в момента. За мен е много странно това, което се случва. Ще разменим реплики само това. Кажете конкретно за вашите предложения сега, за да не ги пропуснем. Ще стигна до там едно изречение и приключвам. Тази ситуация няма как мерките да стигнат, защото бюрокрацията си я имаше преди COVID, има и след COVID. Липсата на реформи е големия проблем. Подчертавам, не естеството на мерките. Много от тях са адекватни, а тяхната ненавременност, тяхното забавяне. Това е големият провал на правителството. Ние в тази ситуация какво предлагаме? Каква е ролята и отговорността на опозицията в момент на криза? Първо, да предвидим проблемите, преди те да са се случили, да предложим конкретни решения. Направихме го. 4 вота на недоверие. Припомням, сектор здравеопазване. Предупредихме за състоянието на здравната система. Околна среда. Трябваше да ни залее море от италиански боклук, да гръмнат скандалите, за да разберем, че такъв проблем има. Опозицията свърши своята работа. По време на COVID-кризата предложихме 9% ДДС на лекарства. Предложихме подоходно семейно облагане, различна данъчна система, каквато очевидно в цяла Европа вече функционира във всички развити държави. Това са нашите предложения. Сега, в дългосрочен план. Съставихме визия за България. Може би сте забравили, но нашата парламентарна група напусна Народното събрание в знак на бойкот и използва това време, за да посети всяко населено място в България, да изготви своята визия. И на база тази визия за България ние развихме подробна предизборна платформа. Добре, нека да разменим реплики. Наистина господин Божанков се е приготвил една много пламенна предизборна реч и аз в нея виждам едно нещо, само критика. Господин Божанков, не може единствените ви качества да са недостатъците на вашите опоненти. Кажете нещо, което реално предлагате и което сте направили. Вие отправяте само критика. Сложете нещо на масата, което е реално. Ако искате да управляваме вместо вас. Не, вие не сте в парламента, за да управлявате. Вие сте някъде извън парламента. Простите, давате това пример, е давате пример в парламентарна с... република, върховният орган в България е българския парламент. Да, но вие не сте вътре в парламента, сам го казахте. Ако искате да управлявате всички парламенти в държавите в Европа, всички опозиционни партии дадоха пример. Те са вътре в парламента и заедно се обединиха. Тази криза обедини всички парламенти, а не да се нека криете да изясним, обаче, извън парламента. Върху, защото БСП гласува кредит на доверие на управляващите при въвеждане на извънредното положение. Как го използваха обаче? Промяна на правилата за изсичане на горите, за застрояване на Черноморието, за споделеното пътуване през закона за пчеларството, закона за аквакултурите, лобизъм през цялото време на извънредното положение и на COVID-пандемията. Казано просто с две думи, докато едни хора страдат и обикновените българи понасят тежестта на кризата, други хора направиха доста пари, защото лобизмът в това Народно събрание се превърна в негова емблема. Господин Божанков и господин Ангелов, възможно ли е в момента или прекалено много мечтая власт и опозиция да излязат поне по здравните мерки с сходни послания? И когато някакви хора страдат, защото са им затворени магазините, магазините не, но ресторантите, нощните клубове, власт и опозиция да излязат към тях с сходни послания. Възможно ли е това? Имаха подадена ръка управляващите. Отваряте отново темата с ресторантьорския сектор. Ние от БСП предложихме още при първата вълна този засегнат бизнес да не плаща данък сгради и такса смет. Логично е, когато ти не работиш и не генерираш отпадъци, каква такса плащаш? Аз ще ви защо кажа я плащаш? Предложението беше отхвърлено. Посланията, господин Василев, на БСП. БСП най-демонстративно техните здравни експерти не носеха маски в Народното събрание и обясняваха, че маските не пазят. Това са посланията, които дава БСП на хората. Тези послания са опасни за българските граждани. Чак когато се разболя госпожа Нинова, техния лидер, почнаха да носят маски в парламентарната зала. Нямам да го коментирам изобщо. Ние ще направим... Пак ще се върнем по някакъв начин на тези теми. Но нека да видим сега един британски мислител, който има критичен поглед към партиите, елитите и състоянието на демокрацията. Днес Колин Крауч. Той се усъмни в това, че днешната демокрация е истинска и я нарече
постдемокрация. Според него, малки елити взимат решенията и превземат демократичните институции. Ключово събитие беше финансовата криза от 2008. Тя разтърси вярата ни в системата, потисна хората и всички обедняхме. Крауч е британски социолог и политолог от университета Уорик. Неговата книга «Постдемокрация след кризите» излезе на български. Всъщност, какво означава вашия термин «постдемокрация» във вашите книги? Дали не е преддиктатура? Твърдя, че постдемокрацията настъпва, когато на хората им втръсне от демокрацията и усетят, че тя не прави за тях нищо. Чувстват се изолирани от политическия елит, а контраелитът няма сили. Описвам как се стига до там, но вие ме питате какво следва. Тук става интересно. Да, вярно е, че ако нещата се влушат, шансът за диктатура расте. Хората се обезверяват, вслушват се в лидери, които водят по антидемократични пътища. От друга страна, както е ставало и преди, хората могат да кажат «не». Трябва да дадем нов живот на демокрацията. Гражданското общество се организира и задейства. Постдемокрацията може и да съживи демокрацията. Тенденцията, за която питате, не е неизбежна. А събитията потвърждават ли вашите идеи? Защото ето какво се случва в Великобритания. Брекзит, вирусът и британския подход към него. Това са две различни неща. Брекзит е част от едно политическо явление – съживяването на крайния национализъм. То е една от реакциите спрямо критиките срещу елита. Мислиш си, че протестът срещу върхушката се изразява в омраза към чужденците и битка за собствената нация. Брекзит не е единствен пример. Вижте Доналд Тръмп, възхода на крайно десните във Франция, Италия, Унгария. Хората търсят изкупителна жертва за своето недоволство. Опитът на Великобритания в кризата с коронавируса е друго нещо. Просто правителството не е особено компетентно, до някъде защото доста негови членове са сложени само защото подкрепят Брекзит, а това е малка част от политическата класа. Да, лидери като Доналд Тръмп и Борис Джонсън бяха избрани като лекарство срещу грешките на елита. Лекува ли лекарството? Не. Много от протестите уж срещу елита всъщност ги водят хора от елита. Доналд Тръмп е от най-богатите в света, а Борис Джонсън идва от сърцето на британския елит. Затова това движение е странно и няма как да успее. Елитарно явление не може да съживи демокрацията. Всеки отляво и дясно твърди, че мрази елитите. Но според вас елитите все успяват да подлъжат хората да ги следват. Е, как става тази магия? Ами става. Когато елитът се бои от критиките спрямо себе си, ги насочва към чужденците, мигрантите или просто чуждите държави. Самият елит води протеста срещу себе си и лесно намира фалшиви мишени. Дали пък днес елитите не са най-силни и революция не ги лови? Само силното гражданско общество може да се противопостави на постдемокрацията и елита, нов или стар. Когато обикновените хора се загрижат и организират сами, да оглавят не революции, а просто движения, които подобряват разбирането за проблемите. Странно, но тук коронавирусът може да има положителен ефект, защото всеки се притеснява от него. Обществото следи събитията и бързо разкрива лъжливите политици. Критикува властите, изисква. Та вирусът показва колко е важно хората да се загрижат за политическия живот. Ако го направят, рано или късно ще решат проблемите с господството на елита. Да не казвате, че коронавирусът може да действа като социална революция? Не го казвам, защото не искам да възхвалявам вируса, но той открива възможности. Като войните, колкото и да са ужасни, после имат положителен ефект, защото ни карат да се загрижим за обществото. Само след малко ще видите втората по-кратката част от това интервю. Сега тук казвам добър вечер на Иван Кръстев, който е политолог и директор на Центъра за либерални стратегии. Сега, но
мнозина очакват, че след Тръмп и с Байден светът прави рязък завой и всичко се променя. Това е илюзия, нали? Естествено. Света не се променя от едни избори, където и да са те. Ще се променят неща в американската външна политика, ще се променят икономически политики. Американците избраха нов президент, но страната е същата. Разделението, което съществува вътре в Съединените американски щати, остава. И слушайки Колин Крауч, той през цялото време говори за обикновените хора. Едно от нещата, които се случи в света, е, че вече обикновени хора няма. Всеки от нас е необикновен. И всеки иска да се отнасят с него като с необикновен. И това е голяма промяна, и тя е културна, тя е структурна. И в този смисъл и в Съединените американски щати Трамп не е болестта на Америка, той е симптом на тази болест. От тази гледна точка ще има криза, тази криза ще се развива. Едно от най-интересните неща, които наблюдаваме, между другото, сега е свързано с пандемията в щатите. Погледнете колко различни са политическите и икономическите реакции. Ако гледате какво се случва на пазарите и на фондовата борса на Съединените американски щати и не знаете нищо друго, ще мислите, че Америка е в най-прекрасния момент на своето развитие. Фондовата борса е по-високо, отколкото когато и да било. Ако видите и слушате какво говорят, между другото, и двете политически партии, ще имате усещането, че Америка е в най-ниската точка на своето развитие. И всъщност се е случило нещо, което ми се вижда важно и което едва ли ще се промени с едни или втори избори. От една страна имате свят, в който дори обикновеният човек, когато инвестира, някак си се държи така, като че ли знае за бъдещето повече, отколкото за настоящето. Компании, които още не са произвели нито една кола, имат огромни капитали, хората се държат като че ли знаят как ще карат тези коли след 10 години. Политиците и избирателите, които стоят за тях, се опитват да върнат обществото такова, каквото е било преди 20 или 30 години. В този смисъл политическия популизъм е обърнат назад, икономически е гледа напред. Това, което изчезва, е някакси едно настояще, в което не знаеш как да се справиш с проблемите. И самия факт, че хората са затворени в апартаментите си навсякъде по света, стоят, оглеждат се. Между другото, в резултат на това започват да инвестират изключително активно. Около 3 трилиона в момента са вкарани от частни инвестиции на такива наречените обикновени хора. Това променя света много повече, отколкото каквито и да било избори. Но въпросът е, политиката е, вижте, байданисти и тръмписти, едни срещу други, Тръмп срещу Путин срещу Навални. Вижте какво става в България. Като че ли всяко общество е в своята си гражданска война. И тук опасността е да не стане тя гореща. Вижте, по един много особен начин, и това в някакъв смисъл мисля, че Колин Крауч е прав, е, че много от нещата, които ни се случват и които ни плашат сега, са резултат от неща, които иначе са позитивни и на които сме се радвали. Например, аз съм съгласен с вас, че до голяма степен има една гражданска война, която не е с оръжие, но е с думи. Изключително интензивна омраза между различни страни. И това не е само Америка, може да го видите и в Полша, може да го видите и на други места. Една от причините е отсъствието на война. През 1848 година има известна гравюра от времето, когато французите, мъжете, получават универсално право да гласуват. И гравюрата е един работник, който държи пушка в едната ръка и бюлетина в другата. И посланието е бюлетина за класовия враг, куршум за външния враг. В момента, в който изведнъж войната такава, каквато я познаваме, изчезва, ти стоиш в свят, в който единственият реален враг е вътрешния враг. Нещо повече, такива позитивни неща, като появата на интернета, демократизирането на публичното пространство. Ако погледнете как изглежда и Демократическата партия, и Републиканската партия в Съединените американски щати, вие нямате усещането, че те живеят в една и съща страна. И едно от нещата е, което е, че се връща едно племенно усещане за политиката, но този път това не са племена, в които сме се родили, а племена, които сме си избрали. Това са хора, които живеят в собствена медийна среда. Те получават новините, такива каквито искат да ги чуят. Една трета в момента от американците са напълно убедени, че Байден не е спечелил изборите. Между другото, един от класическите вицове, която всяка поляризация решава. Двама гласоподаватели на Трамп отиват на ония свят и първият въпрос, който задават на Господ, е все пак какви бяха истинските резултати от изборите. И кой направи фалшификацията? Господ казва, не бе, изборите бяха окей. Един се обръща към другия и казва,
виж колко високо е стигнало всичко. От гледна точка изчезва каквато и да било отвъдност, която да може да гарантира, че вие живеете в общ свят. Между другото, по същия начин демократите, след победата на Трамп, на огромна част, това не са легитимни избори, руско участие в изборите. Казвам това, защото има... Ние живеем един до друг. Не живеем заедно. И това... По различен начин получаваме информация. По различен начин, между другото, това неживеене заедно е свързано и с огромни икономически разделения вътре в обществата. Това създава тази ситуация на напрежение, на, как се казва, усещане за гражданска война. Но това не е ли по същата логика, която казахте, че Навални, например, е по-популярен навън, отколкото в самата Русия? Вижте, историята с това е изключително важна, тъй като ние през цялото време имаме позиции по неща и изпускаме, според мен, важни моменти. През лятото стана ясно, че е направен опит за отравяне на един от основните критици на режима. Това е установено от три големи лаборатории вътре в Западна Европа. След което той взе решение да се върне в Русия. Това, което кара хората да чуят някого в един свят, в който всеки може да каже всичко, е личния риск, който поемаш. Връщането на Навални в Русия накара хората да чуят това, което говорят, и филма, който беше публикуван и който беше видян от над 100 милиона души, или поне 100 милиона гледани има, колко души са го гледали, създаде това усещане. Аз те слушам, защото ти си поел риск. Иначе, в смисъл, ти обвинения по отношение на Русия, по отношение на България. И второто, което е в Путин, Навални, това, което рязко се промени, е, че за първи път срещу руския президент стои друг човек. Не някаква абстрактна идея. И вижте, ако сте гледали въпросния филм, основното не е, че са откраднати 1 милиард. И разбира се, че няма никакви документи за това, че въпросният дворец принадлежи по документи на руския президент. Основното е, ти се обръщаш на хората и казваш, абе разберете, управляват ни побъркани хора. Кой нормален човек ще построи нещо такова? И това е отново това усещане. Вие давате ли си сметка, че ние не живеем в един свят? Какъв ще е ефект, е много труден. Аз казах социологически проучвания, направени в момента от социологическата агенция, държавната агенция в Русия. Подкрепата за президент е намаляла с 2-3%. С 2-3% се е увеличило недоволството срещу него. В този смисъл не става дума за това, че следствие на този филм ще се смени властта в Русия. Хората, които излизат на улицата, казват нещо друго. Ние сме против това, когато някой казва критична бележка този човек да отиде в затвора. И това ми се вижда изключително важно, защото в един момент, в който всеки може да каже всичко, само този, който е готов да поема риск, има правото да бъде чут. И в този смисъл Навални е изключително важен. И ефектът на Навални е не просто в Русия, той и в Германия, той и насякъде. Само хората, които рискуват себе си в момента, като че ли биват чувани. В една своя книга вие разсъждавахте върху това какво ще стане, ако го няма Европейския съюз. В последната си книга обаче вие казвате за това как ни променя вируса. Сега, ако слея двете ваши идеи в един въпрос, дали европейския скандал с ваксините не обрича историята на Европейския съюз по някакъв начин? Вижте, нищо не може да бъде взето на готово. Това какво ще бъде бъдещето на Европейския съюз, разбира се, че зависи от това какви решения ще бъдат вземани. Но има две прагматични неща, които е хубаво да се знаят. Европейския съюз се забавя с ваксините, които е обещал. Виждате, натиск е огромен навсякъде. В България се чуват гласове, нямаше ли да бъде по-добре, ако го бяхме направили сами. Нямаше да бъде по-добре. Значи, представете си тия 27 държави, които започват да се борят с компаниите и първо да решим на каква цена щяхме да купим тези ваксини. В момента в Израел се купува на 10 пъти по-висока цена от това, което купи Европейския съюз. Богатите страни, като Германия, като Франция, като Австрия, щяха да бъдат готови да платят повече. Едно от важните неща, което се случва в Европейския съюз, е, че всички държави бъдат, към тях се отнасяш по един и същи начин. И мисля, че това е нещо, което е важно, защото хората много лесно критикуват и с пълно основание нещо, което не се е случило, но то е защото не си дава сметка как точно изглежда алтернативата. Но Европейския съюз има голям проблем и той е следния. Европейския съюз е малко като динозаврите. Огромен механизъм, който бавно взима решение. А това се случва в един свят, в който скоростта на взимане на решение понякога е по-важен от това какво е качеството на самото решение. Значи, живеем в свят малко като в този филм
бързи и яростни. Хората получават информацията много бързо. Хората искат проблема да бъде решен много бързо. А за Европейския съюз, където трябва да бъдат съгласувани позициите на 27 страни, трябва да има процес, който да обясни на всички, че е взето прозрачно решение и че никой не е спечелил от него. Това създава един натиск върху европейските институции, но вижте, поне моето усещане е, че европейските лидери си дават сметка, че легитимността на института, въобще на самия европейски проект, е заложен от това как ще се справим с кризата. И в този смисъл не случайно и натиска, което тече върху големите фармацевтични компании да изпълнят това, което са обещали. Ако Европейския съюз успее, този успех ще направи Европейския съюз по-силен. Ако се провали, разбира се, ще го направи по-слаб. Но това не е нещо, което ние може да знаем сега. Винаги проблема с една война е, че много е опасно да коментираш преди тя да е свършила. Аз накрая обаче това, което искам да ви, така да ви върна тук, защото вие казахте, че и го написахте, че коронавируса специално при вас ви е върнал към родината и ви е направил отново българин. Сега да не се окаже коронавируса като Мефистофел на Фауст, че зло желаено добро твори. Всяка криза кара хората да разберат какво е важно и не е важно в живота си. Много е променено обществото, в което живеем. Всеки четвърти българин има близък роднина, човек от неговото семейство, най-тясното семейство, който или живее, или работи, или учи навън. В този смисъл, изведнъж ние, отношението ни към света е рязко променено. И когато дойде кризата, въпрос е, казват и лекарите, и всички други, приберете се вкъщи. И въпросът е къде е вкъщи. И тогава всеки започва да взима своето решение. И тогава разбираш нещо важно, че извън качеството на здравната система, има други важни неща, които ти помагат в момент на криза. Например, това да говориш народния си език. В момент на криза това е изключително важно. Да бъдеш близо до близките си, дори когато знаеш, че няма да се видиш с тях, защото рискуваш да ги заразиш. Този тип неща и този тип ценности са много важни и те се появяват в криза като тази. И за това моето усещане беше, че по някакъв начин пандемията накара хората да преосмислят идеята за място, идеята за общност. И като всяка криза, това е възможност. Едно от значенията на гръцката дума криза е решение. Добре, нека да видим и... Една новина има, господин Василев, от последните минути. Европейската комисия току-що одобри оксфордската ваксина с разрешение за употреба на територията на Европейския съюз. Така че сме вече абсолютно готови с това решение. Чакаме ваксината да дойде. Те дори малко се забавиха, защото новините при вас се забавиха. Те искаха да го обявят точно след като завършвахме разговора. Първо беше решението на ЕМА, сега на Европейската комисия. Добре, нека да видим още два въпроса към Колин Крауч и после ще говорим за медии. Да ви питам и за ролята на социалните мрежи. Защо преди 10 години ги виждахме като маяк и надежда на демокрацията? А сега се питаме дали няма да доведат до края на света. Кога сбъркахме? Тогава или сега? И в двата случая бяхме прави. Социалните мрежи помогнаха на много обикновени хора да постигнат нещо, да организират движения, да научат истината. Но, от друга страна, добре организирани и много богати групи осъзнаха, че могат да ги ползват за свои цели. Социалните мрежи са чудесна сила в полза на демокрацията, но чрез тях хитри и богати хора откриха начини да я експлоатират. Двата процеса вървят едновременно. Манипулирането на мрежите е пример за това, което разбирам под постдемокрация. Уж имате голямо, истинско народно движение, а всъщност го манипулира някой отгоре и го контролира малка група привърженици на конспирациите. А мислите ли, че хората могат да понесат истинска демокрация? Или искат постдемокрация, полудемокрация или изобщо никаква демокрация? Добър въпрос. Коментаторите често приемат демокрацията за даденост.
Не е така. Тя зависи от много неща. Да се интересуваме какво става с обществата ни. Партиите да са здраво свързани с обществото, а не наложени от върха, да предават нашите мнения към лидерите. Не е лесно. Малко държави имат такива. Виждаме и в Централна и Източна Европа, и на Запад. Твърде много се спуска от върха, от олигарсите, от богатите. Затова наричаме демокрацията крехка, гради се трудно и изисква усърден труд от много, много хора. Кирил Вълчев, познаваме го като радиоводещ, а сега генерален директор на БТА. Добър вечер. Добър вечер, господин Василев. Как така един журналист се превръща в директор? Поех личен риск, ако използвам израза на Иван Кръстев. Прибирате се от дома. Това е работа. Знаете ли, през всички тези години съм знаел, че все пак основното на хората в някаква власт е да свършат работа. И аз чувствам дълг да се върна в БТА, защото първото ми работно място като студент беше в информация за чужбина на БТА. Точно за това казвам, че се връщате от дома и вие като Иван Кръстев. След това, като станах адвокат, първите ми клиенти бяха Дарик Радио и БТА. Първият ми опит и единствен да напиша закон беше закона за БТА, който по ирония на съдбата сега много искам да се промени. И всъщност последните три години съм и правен, бях правния съветник на БТА. Ама шанс или проблем за вас е, че сте номинация на управляващите два месеца преди изборите? Ами, да, проблем се превърна това, че опозицията трябваше да намери друг начин да даде знак за подкрепа, понеже великолепно разбираме с вас като дългогодишни водещи на политически предавания, че е трудно за една опозиционна партия, дори когато самите хора, които работят в агенцията и ме познават, те ми предложиха да се кандидатирам, те написаха на политиците, че искат да издигнат моята кандидатура в процедурата, която просто в парламента е такава. Някой трябва да те предложи. Аз великолепно разбирам, че за една опозиционна партия два месеца преди изборите, както вие казахте, да гласува с управляващите е проблем. Но разбрах великолепно и знака, който получих от опозицията с това, че бях избран всъщност единодушно. Опозицията беше в залата и едновременно с това нито се въздържа, нито гласува против. Добре, сега разбирам аз това, обаче централното ви искане е да направите БТА безплатна. И това не е ли крачката от журналистиката към пропагандата? Не. Знаете ли, какво прави БТА? Аз не съм сигурен, че всички са наясно от нашите зрители. БТА, първата и най-важна функция, в която няма конкуренция, е да разказва на разбираем език на света какво става в България. Този разбираем език не е само, че е на английски емисията. То е друг начин на писане. Аз ви казах, че съм започнал там. Нищо не значи за света, професор Ангелов каза. Трябва да кажеш, той е министър на здравеопазването, ама е отскоро да обясниш контекста. Нищо не значат нашите абревиатури, БСП или ГЕРБ, трябва да обясняваш. БТА е всъщност единствената медия, която разказва на света какво се случва в България. И тук стигаме до пропагандата. Знаете ли, образа, от който би спечелила България, е разказ за една демократична страна. Разказ за едни съдържателни обществени дебати. Разказ, понеже знам, че сте изкушен от историята, разказ като на Симеон Радев, в който ти говориш за българските политици, той направо Собич говори за тях, включително за грешките, за глупостите, които са правили. Всъщност, Националната информационна агенция на България е агенция на цялата държава, част от която са и хората в опозиция, част от която е и цялото общество. Аз разбирам обаче, не е ли същия проблем като с социалните мрежи? Защото, нали ви е известен този цитат? Ако всичко е безплатно, аз съм продукта. Не, знаете ли, проблема е, че няма никаква логика трите медии, предвидени в Конституцията,
Българската национална телевизия, Българското национално радио и БТА, една от тях да е платена. Данъкоплатците всъщност плащат за издръжката на БТА, но не могат да проверят нищо в нея, без да си доплатят. Става дума за наистина съвсем не толкова големи суми. Изобщо не говорим за бюджета на БНТ, например, където вие също имате хроничен недостиг. Става дума за около 1,5 милиона, които БТА успява да изкара, продавайки, отделяйки огромен ресурс. Всъщност имам чувството, че колкото хора се занимават да създадат продукт, толкова полагат усилия да се докара заплатата. Това трябва да се промени. Знаете ли, на първо място трябва да се промени заради чужбина. Защото всъщност БТА почти няма клиенти в чужбина. В този свят, в който всеки се бори да присъства в информационния поток, инаугурацията на нашия президент не е инаугурацията на американския. А ние казваме на света, искате ли да разберете днес, че е имало церемония и имаме нов президент? И като някой случайно каже, искаме, му казваме, дай 5 лева. Правим същото с посолствата в България. И част от тях, просто заради някакъв недоимък, каквито имат много дипломатически представителства по света, не могат да си позволят да получат разбираемата информация. Но хайде да отидем още по-нататък. Какво правим с българските медии в един тежък момент, в който няма реклама заради мерките, противоепидемичните мерки? Ние им казваме, вие трябва да платите за достоверната информация, за истинската информация. Безплатни остават фалшивите новини. Това трябва да се промени. Не си представям БТА, както не си я представям като правителствена информационна служба, и вече ви го обясних защо. Така не си представям БТА да стане конкурент на всички останали медии, защото БТА е платформа на огромно количество информация. Голямата роля на всички останали медии, които са дори пространствено или като вестниците, или времево, като телевизиите, като радиостанциите ограничени, голямата им роля е от това море от информация, достоверна, истинска информация, да изберат кои са важните новини, да ги подредят, да ги комбинират, да направят разказ за историята на този ден. И аз не очаквам, че масово хората ще започнат да четат 3 или 5 хиляди информации в потока на БТА. Но пък очаквам, че и тези хора, когато имат специфичен интерес, когато искат да видят първоисточника, имат право да влязат и да видят оригиналното съобщение, например, а не да разчитат само на преразказите му. А голямата роля на медиите, на всички останали медии, е да направят и анализа, да намерят коментаторите. БТА трябва да им даде този достоверен материал. Затова трябва да е, хайде, не използвайте безплатно. Аз бърках даже. Сега вече, като чух всички дебати, бих нарекал тази информация на БТА свободно достъпна. Това щях да кажа. Но тук идваме до най-важния въпрос, който ще задам и на всички останали. Добре, начинът е ясен, но какво има България да каже на света в момента? О, знаете ли, България е в конкуренция с целия останал свят, който казва нещо. Ние всеки ден, всяка седмица имаме какво да кажем. Добре, нашия глас какво може да каже на света? Не искайте много, за да не се чувствате бедни. Казва свети Йоан Златоуст, на чийто ден, между другото, ме избраха на празника му. Ами, значи, можеш и да разкажеш тази България като наистина България като демократична страна. Това искам да направя. Така че да присъства и господин Божанков, и господин Ангелов, дори да се кандидатира за депутат. Този разказ правят всъщност успешните държави. Знаете ли, като четете Франс Прес, например, те не крият, че имат жълти жилетки, че имат остри сблъсъци. Като гледаме новините от Съединените щати, никой не си казва, че това са една недемократична страна. Този разказ, аз се надявам да разберат всички управляващи, защото моя мандат, ако го изкарам, ще бъде по-дълъг от вашия.
Може би ще прескоча и през още едно управление. Надявам се всички управляващи да разбират колко е важно представянето на България по този начин. Какво има България да каже на света? Финални думи? Няма свят, който е един човек, който стои и гледа какво ще каже България. Различни хора се интересуват от различни неща. Има много българи, които живеят и искат да знаят какво става. Но за мен е най-важното от това да се има свободно достъпна информация следното. В момента наистина медиите, всички, имат финансов проблем. Една от причините да има изключително много фалшиви новини е, че ти трябва да имаш новини, а нямаш хора, които могат да ти набавят новини. Защото просто трябва да се пълнат вестници, трябва да се пълни време. По-добре е да има реална информация, която бива интерпретирана по един или друг начин, отколкото хората да бъдат принудени да създават новини, които не съществуват. Да не ви наруша сценария, обаче нещо страшно важно, което трябва да прави БТА, е да продължи това, което правеше Максим Минчев. Тези световни срещи на медии, на българските медии по света, трябва да се развият в нещо повече. Тези български общности, които ние не познаваме какво става в тях, трябва да ни станат кореспонденти. БТА може да направи това. Какво има България да каже на света, господин Божанов? Преди да отговоря с едно изречение, да обясня логиката на нашето гласуване, БСП имаше собствен кандидат, който подкрепи с гласуване за. Гласът на България ще бъде чут тогава, когато България бъде за пример, но в положителната посока, защото сега сме в примерно в негативна светлина. И тук правя препратка към чудесното интервю с господин Крауч. Мисията, не само пред БСП, пред цялата българска нация, е да възстановим демокрацията. Въпросът защо влизаме от криза с криза, от кризата в италианския боклук, през ковид-кризата, в криза с наводнения, която пък вади обратно кризата с боклука, отговорът е само един – върховенството на закона и кризата в демокрацията в България. Нея ще я възстановим по един начин. Първата стъпка е масово гласуване и изразяване на нашия вот, защото хората живеят с усещане, че това, което те искат и тяхното участие във властта, всъщност е пренебрегнато и други техни икономически кръгове взимат решенията, точно както Колин Крауч го обяснява в своето интервю. Едно изречение. По думите на господин Божанков разбрах, че всъщност БСП иска да бъде на власт, а не толкова страната да излезе от кризата, стана ясно на всички. А това, което искам да кажа, че българите са изключително мъдър народ, който може да прецени кой казва истината. Това, което разбрахме и научихме до момента е колко е малък светът и колко голям може да бъде всеки делен човек. Благодаря ви. А с това, което завършваме, колко важно е да погледнеш отгоре, Анита Миланова. Витоша през януари. Пътеката за хижа Червената шапчица. Опитните туристи казват, че ако хижарят не е сърдит, значи нещо не е наред. Петър е изключение. Програмист, който напуска столицата, за да стане стопанин на хижата. И да помага на планината с каквото може. Коствам и нормалния живот на средностатистически жител на София и средностатистически програмист. Или иначе казано, както казват някои мои приятели се базикат с мен, можеше да си вземеш едно апартамент, че в Манастирски ливади, да си купиш една кола на изплащане и си живееш нормалния живот в офиса. А ти с какво се захвана? Да преобрази едно занемарено място в гората. Оказва се, не е лесна работа. Стария творчески дом на Съюза на композиторите преди не работел с туристи. Сега всичко тук е различно. Аз се опитвам да съчетая двете, туристическата хижа и творческия дом. Защото те не си пречат, те могат да работят като едно цяло. И това, че е отворено за туристи, дори аз го виждам като надграждане на ползването и като творчески дом. Петър е програмист по професия и музикант по душа. Сам се е научил да свири на китара, пиано, тарамбук. Никога няма да забравя погледа на един господин, за съжаление не помня името му, композитор, който ми каза: млади господине, аз съм отраснал тук, децата ми са отраснали тук и никога на това място не е имало толкова много млади хора. Заедно с приятеля му Стефан се грижат за всичко в хижата. Избрали са планината пред града. Заради мръсотията в него,
като далеч не визирам мръсните улици и мръсния въздух. Визирам отношението на хората към живота в града. Визирам отношението на хората, от които зависи живота в града към него. Хората са много нервирани, хората се ядосват един на друг и хората търсят вина за твърде много неща в околните. На Витоша твърде малко хора осъзнават, че всъщност те тук са на гости на гората и на нейните животни. Но тук много по-лесно показваш кога те са в грешка и много по-лесно им даваш добър пример. И ето примерът на Петър. Близо до Червената шапчица има още една хижа. Мястото там било превърнато в сметище. Той организирал доброволческа акция за почистване на боклуците. Бяхме извадили 11-12 кубически метра боклук. Като това включваше стари мебели, автомобилни гуми, бутилки с отработено масло. Имаше интересни находки, като един чаршаф, вързан като вързо, пълен с архив на работническо дело. Творческа обстановка. От началото на пандемията Витоша се пълни с все повече хора. И те не винаги я пазят. Не винаги разбират, че са гости на планината и нейните животни. Включително такива, които досега не са имали досег с планината, нямат опит в планината, нямат планинска култура, нямат туристическа култура и които не знаят какво да очакват и не знаят как да се подготвят. Твърде малко са хората, които за пръв път идват в планината, но я уважават. За съжаление, хората приемат Витоша като една даденост. Но за Петър тя е много повече. В момента той създава сдружение доброволци за Витоша. Търси още съмишленици, които да милеят за планината и заедно да организират акции. Почистване и маркиране на пътеки, освежаване на маркировка. В момента тече една много страхотна акция за възстановяване на зимната маркировка от Кумата през Конярника до Черни връх. Възстановяване на мостчета, поддържане на мостчета, маси, пейки, беседки, да дори изграждане на хранилки за диви животни, наблюдаване на дивите животни с фотокапани. Много са нещата, които могат да бъдат свършени в парка. Браво! Хоп! Достатъчно ли е просто да обичаш планината или за нея трябва много повече? За нея трябва много повече, но това много повече идва само след като я обичаш. И всъщност най-важният урок, който ни дават планините, е за нас самите. Колко малки сме ние всъщност. И колко малко зависи от нас. Защото ние можем да си говорим с други хора, можем да им променяме настроението, можем да им влияем по някакъв начин, може да харчим пари, може да крадем пари, може да правим каквото си искаме с другите хора, но планината не е нещо, на което ние можем да повлияем. Можем само да я пазим. Петър се е научил как. Защото само от тук вижда света от високо. Днешната панорама завърши. Който е пропуснал, може да я види на БНТ БГ. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.